Здравейте, приятели! Днеска ще правим видео за скейт парк. И да, ще почваме да играеме, както виждате. Аз съм нов в тази игра, зато и че моля ви не ми казвайте, че съм слаб. По принцип съм нов в тази игра. Натиснете този лайк бутон и се абонирайте за канала. Сега тук ще се опитаме да отидем на следващото ниво. Колко XP ни трябва още? Още 200 XP и ще стигнем до другия ранг там и ще свърши видеото. И ако искате отново да снимам за този скейт парк, пишете в коментара. Извинявайте ако звуча притеснен малко, първото ми видео е. Я да се опитаме да влезем в тази дупка. Не, блъснах се в тази маса. Вървя като гигачат някакъв. Пускай скейтбордта, моето момче. Що се въртил като пумпал? Оп. Аз не знам какво правя. Сега. В тази игра не може ли да се правят някакви трикове? Ако не се справям добре в играта, пишете в коментарите да ме съветвате. Натиснах някакви трикове и ми се случи. И ми стана някак си. Сега тук ме показват форматите. Я? Охо! Много як трик, бе! Сега да излезем от тази дупка, че нещо малко бъгим. Ко бъгна, бе? Що бъгна? Извинявайте, приятели, ще разстартираме малко играта, че бъгна. Пак почваме играта. Той кифлип ли беше? Хардфлип. То пише, то ти дава XP, ли? Като какво прави? Ямато? Тук 180 ли ще правя, бе, като пумпал се въртя. Кикфлип май беше това. Дай да прескочим тази рампа. Оп. Аз съм някакво про, гледай как скачам, се прибия всеки момент. Много добре скачам, гледай. Ма как се прибия. Аз съм направо про в прибиването, хора. Скачам. Оп. Ко става тук, бе? Тук само ачивмент или ще ми дава? Айде още 100 XP. Пак ли се започва? Оп, така. Вижте каква голяма рампа, айде да отидем при нея. Някакъв трик? Вау! Какво направи го?
Брей. Ай, стига, бе. Към тук, ама натисвам кюто без да искам. Я, какъв. Въртя се кат помпа, оле. Оп, прибиване. Едва не се прибих. Impossible! Той май киков ли беше, ако не се лъжа? Сега тук ще спамя. О, Боже, благодаря ти, не се пребих като някакъв ненормален човек. Той Оп, вариел кик. Брей. Дай, малко като пумпъл да се въртя. Сега. Той Impossible наистина малко си изглежда невъзможно. Вече сме бегинър, яко! Айде да се опитаме на следващия ранг. Да отидем, защото много кратко се получи видеото. Айде, вече съм про няко. Честно ви кажа, нищо не знам за тази игра, само спамя. Оп, за прибиване! Оп, за прибиване! Я ще успея ли да се кача? Да! Успях! Хора, сега ако направя тази рампа, трябва да се абонирате за канала. О, даже 2! Айде, абонирайте се за канала. Нека да ни порасне канала да Ма тук защо карам скейтборд? Буквално в името на тази игра съдържа колело. Почвам. Гледайте. Сетих се едно нещо да направя. Чакай да потърсим някаква рампа. Да, видях я. Как можах да я пропусна? Пумпа! Значи. Оп. Приятели, да ви кажа, нямам представа какво правя.
Довиждане, приятели, това беше видеото за днеска. Натиснете бутона за абониране. Обичам ви, до следващия път!